Ryder Power Tools представя самоходна бензинова косачка RD GLM03. Мощен 4-тактов двигател Briggs & Stratton 3000 W. Помпа за подкачване на горивото, осигуряваща лесен старт при първоначално запалване. Метален корпус. Задни задвижващи колела. Удобен централен лост за 10-степенно регулиране на височината на косене от 30 мм до 90 мм. Диаметър на предните колела 200 мм. Големи задни колела с диаметър 254 мм за отлична маневреност. И 4-те колела са оборудвани с лагери. Обем на торбата за трева 65 литра. Самоходна бензинова косачка RD GLM03.